някакъв такъв. И другото не знам. Просто някакъв постоянен трябва да има. Такъв мощен, защото добре влиза. Да, или може някакво супер елементарно е. Check it out, check it out. Абритус representing. Разград 2016. Ирка, пусни нов клип. Супер смешно ми стана. Той е добре. Супер е, давай сега ще го видим. Ето го черното знаме. Капитан Петко! Петко, алло! Капитан! Разбираш, Петко. Черното шалте. На високо разбираш. Това сега сериозно ли? Непокорно душата изразявам възрастта на тираните. Пет пари не давам, се хвърлил оковите, приех свободата. Като заразно зло я разнасям по земята. Вирус, системата, машината гори, матрицата се пропупвала с нейните лъжи. Запомни, човек ражда се свободен, но течение на времето. Всеки сам решава как живота му да е устроен, покорен, паднал на колене или гордо и славен с усмивка на лице. Човек, обърни ти живота си в ръце. Време е да започнеш да живееш от сърце, защото знай, че всичко започва с любов, а с правилно познание. Вселенския закон ще бъдеш ти готов. Йоу! Мисъл, емоция, действие, свобода. Мисъл, емоция, действие, свобода. Мисъл, емоция, действие, свобода. Без господари, без роби по цялата земя. Не прави това, което не искаш да ти правят. Давай това, което искаш да ти дават. Но само на тези, които заслужават. Не храни паразити и държавните бандити. Корпорациите алчни, мафиите скрити. Знай, че системата основава се на страх, а невежеството хвърля в очите прах. Правителствата са тирани, легализирали властта, а човека сляпо вярва тази илюзия, че дух може да се разпорежда с живота му, с неговото тяло, ум, сърце, душа. Време е да разрушиме пирамидата. Йоу! Мисъл, емоция, действие, свобода. Мисъл, емоция, действие, свобода. Мисъл, емоция, действие, свобода. Без господари, без роби по цялата земя. Йоу! Много яко стане това.